копейката подкестена в градинката обществена ми хрумна тази мисъл. Като писмо по восък, смъртта изтрива знаците от тленния ни мозък и пита се пред тази фатална перспектива, събраното в главите ни, след той къде отива. Естествено, и то е градено върху факти, почерпени от други предшественици, но процесът бил е сложен в главата си, все пак ти в едно си ги споявал. И ето той едно, добито с труд и пот, през цял един живот, с тебе, като плява, хют, в миг се разпилява. Right through.